Кофите за буклук на остров Алонисос. Очертано мястото, където им е на тях предназначено да стоят. Знак No Parking Thank You. И какво имаме долу? Ръчка. Какво имаме горе? Затворен капак. Натискаме ръчката. Капака се отваря. Депонираме каквото имаме за депониране. Отпускаме ръчката. Капака се затваря. Няма буклуци наоколо. И там отзад една хартийка, но тя не е свързана непосредствено с кофата. И това е положението. Просто и ясно. Хоп! Вътре буклуците. Кроп. Край. Няма буклуци, няма нищо. Вътре отпадъци, трябва да кажа. Няма буклуци, няма нищо. Чисто. Не, че те не произвеждат отпадъци. Няма тук е нещо изтървано от турист или който еде, но си знаят работа. Общината си е свършила работа. Сега да свършим работата и с яхтата да отлепеме.